Осмото издание на благотворителното събитие Вечерта на добродетелите ще се проведе на 23 октомври. То е организирано от Фондация за нашите деца. А каква кауза са избрали инициаторите тази година, ще разберем следващите минути от актьорът и водещ на събитието Кирил Ефремов и изпълнителният директор на фондацията Иванка Шалапатова. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здравейте! Какво ще се случи на 23 октомври? Какво предвиждате в 8-то издание на Вечерта на добродетелите? Да, бих казала, че Фондация за нашите деца с нашите партньори готвим едно изключително събитие. Въпреки, че е традиционно събитието, вече 8-мо издание, бих казала, че на 23-ти ние ще проведем една незабравима и магична вечер, в която се надяваме да посрещнем над 400 гости. Като за нас това са хора, които споделят нашата кауза, а именно мисията на Фондация за нашите деца да направим щастлив старта в живота на децата в България, като им осигурим не само сигурна семейна среда и грижа, но и среда, която да насърчава развитието на техния пълен потенциал, без значение дали детето е от етнически произход, дали детето е родено с някакъв вид трудности или увреждания. Ние вярваме, че във всяко дете има таланти, има способности и наша роля, може би, като общество е да дадем шанс, особено в началото в живота на децата, да развият тези способности. По какъв начин? Как се дава шанс и каква е каузата тази година? Тази година нашата организация си мечтае вече не за спасяването на децата само, защото 25 години ние се борим с изоставянето на деца веднага след раждането им, с отглеждането им в социални домове и сме дали шанс на над 10 000 деца да живеят в сигурна семейна среда. От тук за следващите 25 години екипа на фондацията и нашите партньори си мечтаем за развитие. А ние вярваме, че играта, тази пълноценна игра на децата с възрастните около тях, може да им даде възможност наистина те да опознаят света. Тъй като много често аз чувам: о, това е малко дете, това бебето още нищо не разбира. Да, а всъщност всички изследвания показват, че дори още във вътреутробния период децата започват да усещат. Но вече след раждането ние трябва да им дадем възможността чрез играта те да опознаят света. Така че ние посещаваме това издание на играта и със средствата, и с, бих казала, човещината, която ще наберем и ще привлечем доверието на хората, ние ще помогнем на над 700 деца, които в момента, в който ние водим този разговор, част от тях живеят изоставени в социален дом и, повярвайте ми, няма кой да има времето да играе с тях, а те имат нужда от това, както и деца, които живеят в рискова семейна среда, семейства, които са подложени на много стрес, силна, висока степен на бедност или безработица. Каузата е изключително благородна. Със сигурност обаче към вас, популярните лица, актьорите, любимците на публиката, има много предложения да се включвате в какви ли не инициативи. Личният ви мотив да станете част от нощта на Вечерта на добродетелите? Ами това, което каза Ваня, мисля, че е достатъчно. То е много малко, което те са направили. Аз просто се възхищавам на това, което те са направили. Думата се съдържа в самото заглавие. Вечер на добродетелите. Всеки един човек, смятам, че носи добротата в себе си. Просто трябва да я намери. Ние сме имали шанса просто да направим нещо с нашия ни живот, да се реализираме по някакъв начин. И за това просто аз веднага се съгласих да участвам в тази вечер на добродетелите и да я водя заедно с моята колежка Елена Петрова. Ще бъдем водещи. Трябва да се дава шанс на тези деца. От самата фондация разбрах, защото никога не съм се замислил, че в най-ранна детска възраст, първите няколко месеца, до годинка или до годинка и нещо ли, не зная точно, до 3 години може би, се развива 90% от мозъка на детето. Представете си, понеже аз имам дете, Ваня също, ние как сме отглеждали децата си без да знаем това, а тези деца нямат тази подкрепа. Те са сами. Просто и това нещо трябва, не знам какъв човек да си, да не се така съгласиш и да не подкрепиш една такава благотворителна вечер. Надявам се, че тя ще мине добре. Както каза Ваня, никой не си избира етноса, нито родителите, нито страната. Така че
за мен ще бъде чест да бъде водещ на това събитие. Надявам се да се съберат достатъчно средства, колкото се може повече, за да може децата да се почувстват добре и с тези средства, естествено, да се обучат и хора, които да могат да се грижат за тези деца. И тук призива не е само да се търсят пари, което е много важно, за да се получат тези неща с децата, но и колкото може повече хора, които носят в себе си това, че искат да отгледат, да станат приемни родители на тези деца, ще бъде пак така едно добро начинание и се надявам всичко това да има така успех. Как ще протече самата вечер? Какво ще се случва? Каква е програмата? Нашата програма тази година е отново вълнуваща. Имаме изключителната чест сред нас в понеделник на 23-ти да бъде Марио Хусен. Той е един изключителен музикант на световната сцена, бих казала, който без колебание, когато чу каузата и когато разбра, че това е важно за българските деца, прие да бъде с нас. С нас ще бъде Миро, групата Funky Miracle с Калин Вельов. С нас ще бъде и Жокера. Валентин Илиев, да. Жокера, да, Валентин Илиев, който ще покаже. Да, той е магиосник. Фокусник, магията му е страхотна. Ще има търг, който ще бъде воден от вездесъщият Игор Марковски. Даже ние сме донесли само един от предметите, които... Те са много. Са ни дарени за тази годишното издание на търга. Току-що, преди влизането във вашето студио, взех ръкавиците на Тервел Пулев с най-добри пожелания за Фондация за нашите деца. И той, и Кобрат Пулев са хора, които много активно подкрепят всички инициативи за децата на България. Аз съм им благодарна, но имаме дарения на най-различни предмети. И бих искала да кажа, че много се гордеем, че дипломатически партньор тази година ще бъде негово превъзходителство Ставрос Августидис, посланика на Кипър в България, който е един изключителен човек с много внимание и слуша нашето предложение да каже и той своя апел за инвестирането в децата в ранното детство. И аз много се радвам, че той прие тази покана. Така че наистина се очертава една изключителна вечер. Гостите ще бъдат посрещнати още в самото начало от деца, които ще бъдат магични герои. Така че ние ще направим всичко възможно да потопим нашите гости в света на децата. Така че след 23-ти всички да направим България по-добро място за децата, които са в ранна възраст, които са всъщност според Фондация за нашите деца, нашия най-ценен капитал като общество. Години наред помагате на много деца. Следите ли тяхното развитие след излизането от институции? Как, подавайки им ръка, продължава техния живот напред? Поради ограничения капацитет на фондацията, ние работим като проследяваме детето 3 до 6 месеца, след като сме прекратили работа. И нашите британски специалисти, които преди много години всъщност обучиха нашите експерти, ни казаха, че това е най-добрият подход, за да може да оставим семейството и родителите в един момент тогава, когато те наистина са уверени да си поемат пътя сами. Така че ние много се радваме, защото в рамките на дори такъв кратък период, след като приключим работа, ние виждаме целостта на семейството и вече много по-здрави отношения, както и много по-уверени хора. Но ние по това мерим нашия успех. Не когато правим хората зависими от нас и да знаят, че винаги могат във фондацията да получат подкрепа, а когато ги научим те да бъдат успешни родители. И тогава най-много се радваме. И тогава има сълзи в очите ни от радост, защото хората поемат пътя си. Искам само да допълна. Днес за първи път се така събрахме екипа в една къща, която ние за първи път отидохме. Тя е построена от фондацията. Няма да казваме колко пари струва, защото това не е важно. Но искам да се обърна към Здравното министерство и към Социалното по-скоро. Да дойдат експерти от това министерство, да видят как е направена тази къща. Вътре самите дечица. Днес две дечица чакаха за осиновяване и след обяд. Вече може би са ги взели родителите им. Утре ще дойде ново дете. Къщата не е голяма, за около 6-7 деца, не повече, но искам така един апел към това министерство да отправя, да се работи заедно с хората, с които искат да помогнат. Те не искат да навредят, напротив, искат да помогнат. Нека министерството да не пречи на
така наречените взаимоотношения, каквито и да са те. Защото аз не съм напълно запознат как точно става, примерно, нали, децата как се изместват от един дом в друг и така нататък. Но тази къща наистина е страхотна и е пример. И колкото може повече ви пожелавам да направите такива къщи, Ваня. Защото наистина видях, имаше проблеми дечица, но те бяха щастливи. Вътре са самия не екипаж, с хората, с които работят, да. И отглеждат вътре децата. Просто няма как да не те грабне едно такова нещо, като ти си видял, изградил си един дом за едни дечица, които са оставени на улицата. Или няма кой да ги гледа. Наред с тази къща ние подкрепяме и много приемни семейства, където също деца, които са без родителска грижа, всъщност намират родителската любов и семейния уют. Ние се радваме, че след много години приемната грижа стана широко разпространена и аз ти благодаря за този апел повече българи да обмислят идеята да станат приемни семейства, защото това са нашите деца. Ако днес в България има 690 деца, това е истинската статистика, които са изоставени в домове за малки деца, една част от тях са под една годинка, тези деца трябва да бъдат в нашето общество, те трябва да бъдат в нашите семейства, след като родното семейство по една или друга причина не може да полага грижи. Това защото, е каузата на защото утре, когато пораснат, ние какво очакваме от тези деца, които не са се приобщили? Това е както затворника. Ако е 20 години в затвора, той излиза, краде и се връща там, защото не може да го приеме обществото. Така е. Това любов, са малки топлина дечица. И грижа. Така можем да завършим днешния разговор. Аз ви благодаря. Пожелавам успех на всички каузи на Фондация за нашите деца. И успех на вас, но стана време да ни кажете къде можем да ви гледаме, макар че може би с една дума. Почти всяка вечер в Софийските театри по България. Скоро имам на 28 представление в София. Случайна среща в Сатиричния театър. На 30 мъже по Чеха в Сълза и смях. И така, който иска да ме гледа, да отвори програмата. Добре, благодаря ви още веднъж.